Искаме днеска да отбележим един много хубав празник, това е Петров ден, а не другите, както се измислят. И за нас също е голям празник, Петров ден, защото знаем историята. И сега давам думата на Юсен да каже, да информира нашата общност за историята на Петров ден. Ромите наричат Петлив ден, Башнов ден или Ихтимя, като е свързан с събирането на тежкия за народа данък, кръвния, взимането на малки момчета. Днешните музиканти свързват отбелязването на Башнов ден с няколко сходни легенди, според което по време на османското владичество еничарите започнали да избиват всички момчета на ромите и на българите и да поставят кърва в знак на порите, откъде са минали. По този начин те искали да унищожат тези родове, защото само момчета продължават рода. Тогава свети Евтим се явил на една ромка, Евтимия или Ихтимия, и наредил да заколи Петел, като с кръвта на Петела да изпръска вратата. Ихтимия веднага изпълнил думите на светеца и когато аскерите минали, те помислили, че момчето от тази къща вече е взето. Така Ихтимия спасила сина си. Башнов ден се празнува като празник на момчето и на мъжката сила и плодовитост. Представям ви театралната формация, която ще изнесе литературна музикална композиция с песен и слово за толерантността. Значи аз искам нещо да кажа, че ние Центъра за общностно развитие град Нови пазар, заедно с учениците от ученическия парламент сме организирали и работим много добре с тях и зато и се радвам. Също искам да изкажа моите благодарности госпожа Митева, която ни съдейства много и то е момчета, които ще пеят, са под нейното ръководство. Благодаря.
България е моята родина. И моята. И моята. България е нашата родина. Има ли значение какъв съм по народност? Българин, Ром. Армеец. евреин. Турчин. Аз съм част от един народ, който населява тази прекрасна страна, с нейните планини и равнини, реки и езера, с нейното море. Тя е толкова моя страна, колкото и ваша. Тя е просто нашата страна. В нея живеем заедно, в нея се учим българското училище. Заедно ще пораснем, заедно ще работим. Тук ще създадем своите семейства. Тук са костите на нашите деди. Тук е паметта на нашите родове. Тук сме преживели радости и болки. Тук са приятелите ми и приятелите на моите приятели. Тук сме част от един народ, населяващ държавата България. Може аз да съм българин. Аз да съм роб. Аз армеец. Аз турчин. Аз евреин. Ние сме част от един народ. И сме еднакви права и потребности. И сме с еднакви мечти. Да живеем в мир и разбирателство. Различни са ни само езиците. И Във всички, песните. макар на различни езици, се пее за обич и добри дела. Във всички, макар и на различни езици, се разказва някой, който е сторил добро или победил зло. Затова ние разказваме тези приказки. Затова ние пеем тези песни. Чуйте ги и вие. Ето ромската ми песен. Ето сега и българската песен. Thank
Нека чуем тушката песен. Герче, герче. Общностите си имат едно и също послание. Да живеем заедно в мир и разбирателство. Да се обичаме така, както не обича майка България. Нищо, че сте българи, евреи, роми, арменци, турци. Всички сме деца на майка България. И тя не обича като свои деца. И нека не обичаме ние.